защо спортът е толкова важен не само за децата, а въобще всички нас като хора. На първо място той изгражда много добродетели, като самодисциплина, самоконтрол, упоритост, постоянство, но наред с тези добродетели той ни учи освен на постоянството към спорта и на постоянството във всичко в живота. Така че всички ние трябва да спортуваме, за да може да се развиваме като хора, да растеме здрави и да даваме своя личен пример на следващото поколение след нас. Спортувайте, не е страшно. Наред с олимпийската титла имам 2 европейски титли и 2 сребърни медала от световно първенство. Казвам се Стойка Кръстева и съм олимпийски шампион по бокс. Аз подкрепям инициативата на Министерството на младежта и спорта, че спорта е за всички.